Здравейте! Намирам се на много интересно място, на една цепнатина между две скали. Местността е Бегликташ. Това е мозъчната скала, където минавам между лявата и дясна половина на мозъка. Защо правя това видео? Защото е изключително важно да разберем от коя посока избираме да минем. От с ляво рамо или с дясно рамо. В момента съм избрал по-лесната ми страна при влизане. Това е дясното рамо. Напред. Тук има един камък, който лесно се минава с дясното рамо. Ако това ни е лесната страна, реално погледнато, за да сме в баланс и в хармония с лявата и дясна половина на мозъка, с мъжката и с женската енергия, тогава е много важно да изберем да го направим с другата страна, с лявото рамо. И сега ще направя точно това нещо. Ще избера да мина с лявото рамо напред, да видя дали това нещо ще ми е по-трудно. Със сигурност е така, защото аз вече го направих с лявото рамо напред и се оказа, че е изключително по-трудно, което означава, че имам дисбаланс в лявата и дясна половина. Много вероятно при мен е да е отчетен и факта, че снимам с камера, но при всички положения с лявата страна напред ми е една идея по-трудно. Така че винаги когато минавате между такива участъци, които имате решение да изберете с коя страна да минете и тръгвате с едната, която е по-силна при вас, това означава, че трябва да се обърнете с точно другата посока. За да може да балансирате, т.е. да уравновесявате налягането, т.е. силата и баланса и хармонията в двете половини на мозъка ни. Ето скалата, процепа. Разбира се, не всеки може да мине, защото имаме изключително проблеми в килограмите. Затова благодаря ви, че гледахте, за да може да минем и да сме в баланс с лявата и дясна половина на мозъка, е хубаво да се освободим от тежестта, която имаме. Благодаря ви, че гледате. До нови срещи!